Това видео е част от поредица за това как да се научите да карате FPV дрон. Той е за абсолютно начинаещи, така че може да се научите без да знаете и грам какво представлява FPV дронът. Има линк в описанието, където може да намерите цялата поредица, т.е. плейлиста. Избирате го и може да гледате останалите части. Ако се чудите а, какво се случва, може би просто сме посредата на поредицата. В предишната част разбрахме как да си инсталираме симулатора и как да си сетъпнем джойстика или тъй наречения контролер. След което разбрахме как да излитаме нагоре, припомняме, даваме лавото палче нагоре, което не се връща и дронът автоматично лети нагоре. Сега, какво искаме да направим? В това видео ще видите как да се мърдате напред. Какво трябва да направите? Излитате нагоре, както вече знаем, гледали сте предишното клипче и знаете как да държите една височина. След което давате дясното палче напред и го връщате наобратно. И както виждате, летим напред. Обаче какво друго се случва, както забелязвате, дронът освен, че лети напред, нека пак да рестартираме, дронът освен, че лети напред, се спуска и надолу. Ето отново. Даваме нагоре. Летим, държим височина. Даваме леко напред и тръгваме. И както виждате, ето. Защо отиваме надолу? Представете си, че въздух излиза от дрона. Ето го дрона. Когато седи в хоризонтално положение, въздух излиза отдолу. Когато наклоните вече леко напред дронът, въздуха започва да излиза настрани. Това го кара да върви напред, но в същото време губи това съпротивление, което е със земята и затова се снижава надолу, вместо да продължава напред. Така че, эм, какво трябва да направите в този случай? Е, трябва да подадете малко повече газ, за да може да държи, ето, да държи хоризонта реално. <съква> Нека да пробваме отново. Само, че този път ще подадем малко газ, когато сме променили посоката напред. Така, в момента сме на определена височина и даваме джойстика леко напред. След което вдигаме и гъста. Както виждате, държим същата височина. Не падаме надолу. Значи, какво трябва да направим? Даваме, вдигаме нагоре и хващаме дадена височина. Бутаме леко джойстика и даваме леко газ напред. Както виждате, ето тук точицата показва къде е гъста. Може и тук да го видите. И държим едно ниво. Нека ви покажа и какво всъщност представлява отстрани, когато видите дронът. Така, когато го гледате отстрани, е в следния начин. Първо трябва да армнем дрона, разбира се. И започваме. Вдигаме, както виждате. Когато бутнете, оп, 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 бутате напред и дрона тръгва. Оп, и го разбиваме. Сега искам да ви покажа какво се случва, когато пък вдигнете дрона нагоре, така до, ня... до определено ниво, и дадете напред. Виждате, дронът просто се въргаля. Не спира. Ако го задържите максимално напред, точно това се случва. И нека да ви покажа другия изглед. Ето така. Вдигате дрона, бутате напред и ако не го върнете в неутрална позиция, дрона се разбива отново. Така, защо се получава това? Защото това не е DJI-ски дрон. dji дрон, каква е, каква е разликата, е, че има GPS. Който държи нивото е, хоризонтално и може да прави какво ли не. Примерно, DJI дрон държи едно ниво и десният джойстик, като го бутате, той лети напред. Левия дава височина и като цяло по този начин се управлява. Докато FPV дрона, както вече споменахме няколко пъти, при него настройките са ръчни. Така че, какво представлява това е. Може да правите абсолютно всякакви корекции, но лявото палче се използва за височина, а дясното за наклон. Напред, надолу, напред-надолу. Това е важно да, да го научите и наистина, като зависи колко време прекарате. Няколко часа да прекарате с по този начин, както ви показах сега, ще, ще хванете. Просто ще го научите, самия мозък ще ви се научи как се работи с това. И след това се става като по инерция. В момента, ако ми дадете джойстик на DJI, може би ще има малко по затруднения, понеже съм свикнал вече с джойстика на FPV и да се управлява FPV дрон. И а, доста по-различно е. Така че, ако до сега сте карали DJI-ски дронове, ще ви е една идея малко по-трудно, докато смените начина на каране. Но като цяло, ако не сте карали пък изобщо дрон, може да ви е много по-лесно. И както казахме, днешното упражнение е много просто. Давате газ, вдигате на определена височина, задържате я, за да използваме и предишния урок, след което давате напред и подавате леко газ, за да може да държите височината. Защото ако не давате газ, падате надолу. Ето, вдигаме, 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 даваме напред, пускаме и тръгваме напред. В момента той, той върви сам, при което съвсем леко повдигаме и даваме гъста, което е лявото палче. И виждате, държим височината. Това е едно от нещата, което трябва доста добре да разберете как работи, защото без него няма просто как да летите. Просто трябва да усещате дрона и може да правите всякакви неща след това. Но това е единственото, което правим за сега. Отново показваме. Вдигаме нагоре, държим нивото, даваме напред. Ако искаме да караме по-бързо, даваме малко повече газ и повече наклон. Малко повече газ, повече наклон. И както виждате, летим. И държим нивото, разбира се. Това беше днешното клипче. Наистина много просто. Straight forward. Само искам да може да вдигнете дрона и да летите напред. Дигате, летите напред и държите нивото. Защото трябва да може да се научите да държите нивото. Айде, очакваме ви в следващата серия.